Здравейте хора, здравейте! Днеска е вторият ми клип. Всъщност мисля, че ще е... Всъщност първи, да. Днеска ще ям дюля. Дали е хубава? Ще разберем. Така. С дюличката съм. Така. Ето сега. Следвам. Чакай. Така. Взех си всичките материали. Измих дюлата. Взех си ножа за дюлата. И сега ще я режа. Така. Всъщност. Така. Чакай малко. Някъде да...